Добре дошли на Църква Мозъчна автентичност. Аз съм Роберт Ярамов и днес ще споделяме Божието Слово. Миналата седмица говорихме за Божието помазание в мен. Не в мен, във всеки. Просто има два вида помазания. Спомните ли си? Едното е върху мен, което идва върху дарами, и другото е в мен. Едното се намира в 1 Йоан 2.27. Там се казва: и помазанието, което приехте, пребъдвайте в него, защото ви учи. Така че това е първият вид помазание, което идва в нас, и вторият вид помазание, което идва върху нас, е Деяние на 8, където се казва: и ще приемете сила върху вас, когато дойде Святия Дух. И ние говорихме миналата седмица за това. Не говорихме много обширно, не говорихме много навътре, не сме се издълбали в помазанието да говорим за това. Дадохме едно въведение, все едно, едно разбиране за какво е помазанието, как работи помазанието, и казахме, че пребъдваме в това, което е в нас, за да носи това, което е върху нас. Нали така? Добре, защо го направих така, точно преди да започнем новата поредица, която започваме днес? Защото е много важно да разбираме как работи помазанието, за да може да уловим днескашната поредица. Ще имаме нужда от помазанието, за да работим по нея. Добре. Поредицата, която започваме, се казва Небесна перспектива. В тази поредица говорим за обновения ум. Много е важно. Преди изобщо да вляза, искам да ви дам една информация, свързана с един филтър в нашата душа. Знаете, човека е създаден от дух, душа и тяло. Той има дух, има душа и тяло. В нашата душа се намира нашият ум, воля и емоции. Всъщност това е, което изпитваме в душата. Нашите емоции са там и нашият ум е там. И в нашият живот всеки един от нас има един филтър в нашия ум, който филтрира информацията, която получаваме. Без значение дали си християнин или не си християнин, дали си богат, беден, дали си болен, здрав, всеки един от нас има един филтър в своя ум, който получава информация, филтрира тая информация според това, което е преживял в живота си. И ние ще се занимаем с това да премахнем тези слойове, които са неблагоугодни, за да можем да обновим умът си и да можем да живеем като Бог на земята. Може ли да си представите, дали може човек да мисли като Бог? Дали може? Никъде в Стария Завет не откриваме това, човек да може да мисли. Всъщност, в Стария Завет Бог каза: нито вашите пътища са като моите, нито моите мисли са като вашите. Но имаме един човек, който откри Божиите пътища. Давид се моли: откри ми твоите пътища, откри ми целата, ще го видите през всички псалми, но има един човек, и той е същия Давид, казва на Моисей: направи да разбира твоите пътища. Моисей знаеше какви са. Така че Моисей знаеше ли как мисли Бог? Как? Спомняте си, когато Бог каза: слез долу, ще ги убия сега всичките и ще направя от теб голям народ. Това е единствен път, в който човек изобличава Бог. Никога не се е случвало нещо такова. Моисей казва: ти не си такъв. Не можеш. Ти не си такъв. Няма да убиеш тези хора. Няма да правиш да казват хората, че си ги извел, за да ги убиеш. Спомняте ли си за това? Моисей знаеше как мисли Бог. Моисей знаеше как работи Бог. И може ли човек да мисли с мислите на Бога? Може ли човек да лови начина, по който Бог мисли? Може да си представите, хора, вашето мислене може да е отражение на мисленето на Бог. И ние ще се занимаем с това, но малко преди това, нека ви кажа нещо за този филтър. Сега, проблема с този филтър е, че ние не сме преживяли много хубави неща в нашето минало. Няма човек, който да е преживял винаги победи в живота си, винаги да е било супер живота му. Преживяли сме много болка, преживяли сме страдания, губили сме битки, и всичко е сложило един слой върху този филтър. Нека ви дам просто пример. А в Турция
хората, много от тях, някой им е казал, че фантата се казва жълта кола. По-голямата част в Турция си мислят, че фантата е жълта кола. Сега някой му е казал на този човек, виж, това е жълта кола. Той е получил тая информация. И сега друг като му казва, това е фанта, той филтрира тая информация, която получава и казва, не, ти не си прав, това е жълта кола. Или Иван има да даде 10 лева на Драган. 10 евро. Драган се вижда с Георги на едно кафе и казва, Георги, Иван има да ми даде 10 евро и трябваше да ми ги донесе тая седмица. Той ми се обади и каза, ще ми донесе 10 евро, но той не го направи. Сега, Георги вече получи информация, има информация в него. След 10 дена Георги се вижда с Иван. Иван му казва, в трудно положение съм. Имам нужда от 100 евро. Ще ми ги дадеш ли другата седмица, ще ги дам? Според вас, Георги ще даде ли пари на Иван? Защото той вече е филтрирал информацията, която вече е получил. Нали така? И всеки един от нас има. Чували сте това нещо? Аз изпитвам проповедта. Аз изпитвам това, което казваш. Всъщност ти не изпитваш това, което казваш. Нали, слушаме и изпитваме проповедника. Какво казва проповедника? Не, ти си получил някаква информация или си мислиш, че имаш някаква информация. Филтрираш я в твоята глава и според това оценяш това, което друг казва, дали ти отговаря или не. И ние ще се занимаваме с това. Всеки един неблагогоден слой, кажи слой, да бъде премахнат, за да можем да дойдем на място, в което ние можем да уловим начина, по който Бог мисли и да го дадем като отражение в света. Може ли да си помислите какво става в работното ви място, може ли да си помислите какво става в семейството ви, когато вие може да мислите като Бог. Да ловите мислите на Бог, начина, по който Бог мисли. Небесна перспектива се казва моята проповед днес. Влизаме, хора, всяка една седмица. Отиваме по-навътре. И ще говорим за много ненормални неща. Добре. Когато разбирам това, виж, в Стария Завет няма нещо като мислите на Бог, Христов ум, умът на духа. Не го срещаме в Стария Завет, но го срещаме в Новия Завет. Апостол Павел говори за това, Петър говори за това. Казват и най-после обличете се с Христовия ум или умът на духа и всичко друго. Ние не го откриваме в Стария Завет. Знаете ли защо? Нека ви кажа откровение, което е много свежо. Когато Бог прокле земята заради Адам, какво му каза? Тръни и бодли ще ти ражда земята. И с пот на челото ще изкараш труда си, нали така? Сега, с тръни и бодли ще ти ражда земята и с пот на челото от областта на ума ще си изкарваш. Тоест, имаш проклето мислене от тук нататък. Тръни и бодли ще ти раждат твоите мисли. И ето го Господ Исус Христос, който взема венец от тръни и бодли и го набиват в неговата глава. И в областта на неговия ум тече кръв, която изкупва този проклет вид мислене. Ето защо имаме законно право да можем да мислим като Бог. Имаме законно право да имаме неговия ум, да имаме умът на духа. И аз съм много неудовлетворен, когато го разбирам това. Не, че не съм доволен от живота си. Не, че не съм здрав, имам здраво семейство, имам страхотни деца. Просто всичко е супер, но съм много неудовлетворен, чувствам се много предизвикан, когато разбирам, че мога да бъда като Исус, мога да мисля като Исус. Провокираме, искам да мисля като Него. Не мога да остана същия, не мога да се задоволя да остана същия. И това ме предизвиква. Хора, същият Святи Дух, който носеше Исус на земята, който го сложи в утробата на жената, който го роди, водеше го, беше с него навсякъде, говореше му, същият Святи Дух е в нас. Същият Святи Дух не е друг, същият е в нас. Същият Святи Дух е в нас. Знаете ли какво? Исус погледна учениците си и каза, вие можете много повече.
Много повече, защото същия този дух, който е в мен, ще дойде във вас. И знаете ли какво? Защо Исус казва, че ние можем повече? Защото Исус не може да изкупи сам себе си. Той е човек, който трябва да живее под изискванията на закона, за да може да го изпълни целия и да ни премахне от закона, да ни освободи от закона, да ни освободи от всички наши грешки. И той като видя, като знаеше какво ще направи, естествено, като видя, каза, вие ще бъдете свободни. И това, което вие ще направите, може да е много повече от това, което аз ще мога да направя, защото вие ще бъдете свободни и Святия Дух е във вас. Това е същия Дух, който е в мен. Той беше ограничен в своето тяло. Той беше ограничен от закона. Може да си помислите, ако днеска живееш, какво ще да стане. В свободата, която ние имаме. Боже мой! Това е същия Святи Дух. Абсолютно същия Святи Дух. Аз говоря за небесна перспектива. Говоря за обновен ум. И това е мястото, на което обновения ум започва. Първото място, на което обновението ум започва, е покаяние. Кажи покаяние. Това е било старта на всеки един от нас. И това трябва да е старта. Продължението на живота. Ние живеем живот на покаяние. Нали така? Сега, когато говорим за покаяние, ние говорим за нещо много различно. Нали? Много се приема за покаяние да дойдеш пред олтар, да съжаляваш за твоите грехове, да се молиш и да оправиш взаимоотношенията си с Бог. И това е супер гледна точка за това. Но има нещо много по-различно от това. Има нещо много по-различно. Покаянието е гръцката дума метаноя, която означава промяна на ума. Промяна в ума. И нека ви дам една дефиниция какво точно е покаянието. Аз имам една дефиниция за покаянието. Ето ви моя дефиниция. Покаянието не е просто съжаление за греха. Покаянието е осъзнато обръщане, което променя начина, по който човек вижда себе си, света и истината, което води до реална промяна на поведението и ценностите. Една друга дефиниция на Бил Джонсън, човек, който много обичам и респектирам, той казва, че покаянието е скръб поради греха, който води до промяна в начина, по който живея и мисля. И това е покаянието. И нека ви кажа, много хора се покаиват достатъчно, за да получат спасение, но недостатъчно, за да видят царството. Много хора си променят ума, доколкото да получат спасение, но не доколкото да видят царството реализирано тук на земята. Защото покаянието не е идвам и си изповядвам греховете и си отивам. Това е промяна в начина, по който мисля. Помисли с мен. Вървя по пътя. Ето така. И това е покаянието, обръщане на 180 градуса и вече съм в съвсем различна посока. Вече живея живота си в съвсем различна посока. Това е това, което казваме, вървя към грях, но сега вървя към праведност, вървя към смърт, но сега вървя към живот. Вървях към бедност, сега вървя към благословение, вървях към проклят, сега вървя към оправдан, от изоставен, към приет, отхвърлен към син. Това е различен вид посока. Живея живота си в различен вид посока. Изобщо нямам нищо общо с миналото ми. Нямам нищо общо с това, което е било. Нямам нищо общо с течението на света. Аз живея по различна посока от течението на света. Това е покаяние. Покаянието не е нещо по-различно от това. И това е било стартовата линия и все още е стартовата линия на обновения ум. Започва ли това да провокира вашето мислене? Покаянието не е просто място, на което дойдохме и край, чао, довиждане. Това е стартовата ни линия, това е старта. Това е старта. Покаянието, началото е било старта. И това е покаянието. Нека ви кажа какво покаянието прави. Покаянието възстановява стандарта. Кажи, възстановява стандарта.
Покаянието възстановява стандарта. Има два вида. Или две места, на които се покаиваме. Единият път е, когато ние идваме при Исус и приемем Исус за Господ и Спасител. Ние се покаиваме, променяме умът си. И ние се покаиваме от това да бъдем наши спасители, приемаме Него като Спасител, покаиваме се от нашите грехове и започваме да живеем за Неговата праведност. Нали така? Това е единият вид покаяние. Следващият вид покаяние е, когато вече не живее живота си по начин, който му отдава слава. Това беше малко добре. Вторият вид начин е, когато аз вече живея живота си така, че не принасям или не донасям слава на моя Бог. Тоест, аз съм обърнат в противоположна посока, но умът ми все още е в различна посока. Аз вече съм спасен, но умът ми все още се опитва да се движи в друга посока. Аз съм свободен, изцелен, всичко е перфектно, но умът ми, понеже е в различна посока, тя върви към тъмнина. Толкова е разсеяна, толкова е ужасна, че съм поробен в различни страхове, поробен съм в различни зависимости, поробен съм в болести, поробен съм в провали, защото там е областта, в която водим битката. Във 2 Коринтяни 10 глава се казва, ще влезем по-надълбоко в този стих в следващите сесии, там се казва, че оръжията, с които воюваме, не са истински, не са плотски. Те са силни за събаряне на мисли, за впленяване на мисли. И това е много важно да го разберем, защото, вижте хора, дяволът преди всичко иска да влияе на нашия ум. Той иска да ни убие в нашия ум, да ни пороби в крепости в нашия ум. Защото ако можем да мислим правилно, ние можем да живеем правилно. Ние можем да отразяваме мислите на Бог правилно. Имам нещо много важно тук. Нормалният живот на човека, на християнина, започва с покаянието и е свързан с разбирането на нашия мандат от небето. Обновяването на ума започва с разбирането, че ние сме тук, за да отразяваме Неговата воля точно такава, каквато е на небето. Както е на небето, така и на земята. Така започва обновения ум. С разбирането, че ние сме поставени тук на земята, за да изпълним Неговата воля, точно такава, каквато е на небето. Не е по-различна. Точно такава, каквато е на небето. Тоест, това, което е свободно да функционира в небето, чрез нашия обновен ум, чрез нашето съглашение с това, ние да можем да донесем това, което, или да освободим това, което е свободно да действа в небето. Радост, мир, праведност и всичко друго. Здраве. Всичко, което е свободно да действа в небето, да бъде свободно да действа и на земята. Всичко, което е забранено да действа в небето, да не може да оперира и тук на земята. Страх, болести и всичко друго. И с това започва нашия обновен ум. С разбирането, първо е с покаянието и после е разбирането, че ние тук сме поставени, за да декларираме, за да манифестираме Царството на небето, точно така, както е на небето. Така започва. И това е поръчението към Исус Христос. Нашата воля е различна от Божията воля, нали така? Но обновеният ум прави нашата воля точно такава, каквато е волята на Бог, защото тя го разбира, тя го осъзнава, тя го манифестира. Има нещо, което не харесвам в тялото Христово, и това е, че всеки един от нас е много разсеян с това да търси каква е Божията воля за него. Каква е волята на Бог за мен? И аз бях повлиян от това в началото. В началото на моя християнски живот аз бях повлиян от това. Каква е Божията воля за мен? И сме толкова разсеяни. Спомняте ли си, били ли сте на това място някога? Толкова разсеяно мислене, пълно с тъмнина. Дори това, което правиш правилно,
Си мислиш, дали това е Божията воля за мен? Нали? Добре, служа в тая църква. Но дали това е Божията воля за мен? Нали? И хората са се разсели толкова с това, че са си направили доктрини. Измислиха си доктрини. Може ли да ми дадеш основният ни стих, забравих да го кажа, основният ни стих от Библията ще е първо Римляни, 12 глава, и после ще имаме притчи и Коринтяни, защото в притчи се казва какъвто човек мисли в сърцето си, такъв е и той. Но ние ще навлизаме много по-сериозно вътре в тези неща. Добре, може ли Римляни 12 глава, втори стих. И там се казва, не се съобразявайте с този свят, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познаете, какво да направим, за да разберем, познаем от опит каква е Божията воля. Това, което е добро, угодно, богоугодно и съвършено. Нали така? И хората взеха този стих, те, които си търсят Божията воля някъде, каква е Божията воля за мен, взеха този стих и си направиха доктрина от него. И казаха, Бог няма една воля, Той има много воли. Той има добра воля, допустима воля. Чули ли сте това? Допустима воля и съвършена воля. Няма такова нещо. Няма три воли. Аз тук върша Божията воля, приятелът ми там иска да върши нещо друго, което е допустимо. Не, няма такова нещо. Това е отражение на едно и също нещо. Кажи, Божията воля е добра. Тя е благоугодна и е съвършена. Това е една воля. Няма 5 воли, няма 10. Една воля. И как го разбираме, как го лавиме, как разбираме нашия ум? Когато преобразяваме умът си, когато променим начина си на мислене, от опит. Харесвам това. Апостол Павел добавя тази подправка. От опит разбираш каква е Божията воля. Защото думата за обновен ум в оригинала е думата ананео. Знаете ли какво означава ананео? Ана и неос. Ана означава млад или младеж. И неос означава... Ана е повторение. Ана означава повторение. Прави отново. Повтарям. А неос е младеж. Неос е младеж или младежки. Тоест, ананео, обновен, ананео, ум, означава да мислиш младежки, да повториш, да обновиш апдейт през цялото време, за да останеш като младеж в умът си. Това е ананео. Или мисля свежо, младежко. Не мисля с нещо старо. Мисля актуално. И това е думата ананео. И обновения ум от опит. Разбира го. Хваща каква е Божията воля. И пасторе, каква е Божията воля тогава? За какво говориш? Говоря, че Божията воля е да бъде на небето така, както е на земята. Много по-семпл от тази, която търсим. Не си търсим дали Божията воля е да бъда пророк, апостол или каквото и да е, дали да бъда да създавам църква там, или да ходя да служа там, или да поливам цветята там, или да ходя да чистя просто някакво. Божията воля не е нещо друго, тя е много семпла. Много е семпла Божията воля. Исус не казва каква е Божията воля. Искате ли да видим това, което Исус казва? Каква е Божията воля? Божията воля е много по-семпла. Матей 6 глава. Матей 6 глава, 9 и 10 стих. Каква е Божията воля? Я да го видим. А вие се молете така, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име. Следващия стих. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. Как? Каква е Твоята воля? Каква е Твоята воля? Да бъде така, както е на небето. И семпло ли е? Семпло е! Йоан го перифразира и го казва така. Исус дойде, за да разруши делата на дявола. И това е задача на всеки един от вас. Исус каза, ето е Божията воля каква е. Божията воля е така, както е на небето, така да бъде и тук на земята. Всичко, което е свободно да оперира в небето, да оперира в земята. Всичко, което не е свободно да оперира в небето, не е свободно да оперира в земята. И това е един невероятен начин на живот. Защото това означава, с други думи, аз
вършейки Божията воля, чрез моя обновен ум, съсипвам делата на дявола. Не се опитвам да бягам от него, съсипвам му делата. И това не е ли един невероятен начин на живеене? Може да си помислите как живеем? Съсипвайки делата на врага. Той се опитва да удари с симптоми на рак някой човек и аз отивам и съсипвам делата му. Той се опитва да депресира някой човек, аз стъпвам на това място и съсипвам делата му. И това не е ли един невероятен начин да водиш живота си? Все още сме във въведението, хора. Тая проповед цялата е въведение. Следващите седмици отиваме на много ненормални места. И това е мисията ни. Това е мисията ни. Това е нашата мисия. Може ли стихът от 1 Йоан 3.8? 1 Йоан 3.8. Ето го този ненормален начин да си водим живота. 1 Йоан 3.8. Какво казва там? Който върши грях от дявола е, защото дяволът от начало се грешава. Затова се яви кой? Какво да направи? Сега, аз искам да питам, кой е Божия син? Исус? Искате ли да започвам да променям проповедта ми в момента? Защото не сте приели дух на страх, за да се страхувате, сте приели дух на осиновление, чрез който викате и. Защото духът в нас свидетелства, че сме Божиите синове. Защо се яви Исус? Това е поръчението на Исус. Божията воля е небето да бъде на земята. Това е поръчението на Исус. Исус отива и разрешава делата на дявола. Исус възкръсва и казва същото на своите ученици. Той дава същото поръчение. Разрушавайте делата на дявола. Той казва, идете, мъртви възкресявайте. Това е, разруши делата му. Бесове изгонвайте. Прокажени очиствайте. Това са разрушаване на делата. Същото е, хора. Същото е посланието и същото е поръчението и към нас. Към всеки един от вас. Едно и също е поръчението на Бог. Да бъде на земята, както е на небето. Това е Божията воля. Царството да бъде манифестирано тук на земята. Защото царството е радост, мир и праведност в Святия Дух. Къде е Святия Дух? В нас е Святия Дух. Ние просто трябва да се научим да го освобождаваме, да освобождаваме царството, което е в нас. Обновеният ум разбира това. Халелуя. И той се съгласява, защото и дявола, и Бог се работят с силата на вашето съгласие. Ако вие не се съгласявате с Бог, няма да просто да се случат нещата. Ако вие се съгласявате с дявола, ще се случат. Ако се съгласявате, и дявола, и Бог са овластени във вашия живот чрез силата на вашето лично съгласие. И това е област от ума ви. Защото вие го разбирате и се съгласявате. Или не. Това е един много невероятен начин, по който да водим живота си. Защо се случват чудеса? Защото чудесата доказват Божията воля това каквато е на земята. Чудесата се случват, защото Бог иска да покаже както е на небето, така и на земята. Те правят конкретна демонстрация на характера на Бог. О, значи такъв е Бог. О, да, такъв е Бог. Хора, ние трябва да се върнем чрез покаяние обратно в нашата основна мисия. Чрез покаяние в умът ни. Ние трябва да се посветим обратно в нашата основна мисия. И това е да установим царството на небето, такава каквато е там, тук, на земята. Точно тук и точно сега. Възможно ли е това? Защото от опит разбираме това, което е Божията воля. Но ние сме толкова влюбени в нашите дарби, в нашето служение. Ние сме толкова влюбени в това, в нашите духовни дарби, в нашите таланти, че се опитваме сами да определим нашето поръчение. Аз съм прекалено добър, за да проповядвам тук, ще ходя да проповядвам на другото място. Това не е моето място. И всичко друго. Аз съм
прекалено умен, за да ходя в тая църква. Или аз съм прекалено просто, за да ходя в тая църква. Или нещо друго. Каквото и да е. Ние сме толкова влюбени в нашите таланти и дарби си, че се опитваме сами да определим нашето поръчение. И ми харесва начина, по който Бил Джонсън го описва. Казва, няма никакво изпълняване на Божията воля, освен да има посвещение към основната Божия воля, която е да донесем небето на земята. Алелуя! Няма никакво друго поръчение, освен основното поръчение, да бъде Твоето царство такова, каквото е на небята. Точно тук и точно сега на земята. Също е поръчението. Абсолютно е също поръчението. Единственият начин ние да доведем реалността на небето тук на земята, единственият начин е да погледнем на обстоятелствата през Божията гледна точка. Затова поръчението ни се казва небесна перспектива. И чрез обновения ум, който разбира Божията воля, осъзнава и го прави, реално манифестира го. Защо е толкова важно? Нека да по друг път. Защо е толкова важно да обновяваме умът си? Защото ние не вярваме чрез умът си. Ние вярваме със сърцето си. Но Библията казва, че в нашия ум ние бяхме врагове на Бога. И нека ви кажа нещо, което сигурно е било тайна за вас. Умът ви или ни или издига вярата, или се противи на нея. Умът ни или издига вярата, или се противи на вярата. Обновения ум задава параметрите на вярата. Определя посоката на вярата. Така както коритото на реката определя течението на реката, по същия начин обновеният ум взема вярата, разширява я, определя нейните параметри, определя нейната посока. Обновеният ум, силата на съгласието. Защото бяхме врагове в нашия ум, но сега сме синове пак чрез силата на нашето съгласие. Самата дума в Библията изцелен означава, това е думата също за спасен, изцелен, освободен, цялостен, което означава, че ти си цялостен, без недостатък, можеш да мислиш като Бог. Можеш да можеш да уловиш начина, по който Бог мисли. В определена ситуация, в каквато и да си, може да се случи нещо, добро или лошо, някакво обстоятелство в нещо, което изпадаш, нещо, което преживяваш. Ти можеш да мислиш точно като Бог. Може да си помисли какво може да се случи, ако аз мога да мисля точно като Бог. И това не е от мен, аз не мога да го направя това нещо. Чрез обновяването на ума, което прави Святия Дух. Защото ние храним умът си, обновяваме го, храним го с силата на Святия Дух. Затова говорихме за помазанието, защото следващата седмица ще говорим за това как манифестираме обновения ум, как обновения ум се отнася в определени ситуации. Спомням си, бях в нашата болница и чакам пред рентгена, решиха да ми направят снимка. Не знам защо. Казах, че не се чувствам добре, просто кашлях. И не ми спираше кашлицата. Те решиха да ми направят снимка. Казах, окей. Отивам и идва един човек, който вика. Той вика. Жената го държи. Той беше доста старчек човек. И викам, какво става? И вика, нали, дископатия или дискова херния, забравих какво беше. Сега. Той просто вика, човека, вика, много вика. И обновения ум, как Бог мисли. Казах, искай се просто да се помоля за теб. Бог те ще остави веднага. Обновения ум, улавя, бум. Казах, татко, благодаря ти, че Бог те го изостава. Човека погледна така.
Спря да вика и ма гледа. Все едно се случи нещо. Гледа ма така. И отива към рентгена и така. Шокиран. Към всичко окей. Всичко окей. И сестрата и тя. Обновения ум, знае какво да прави на момента. Обновения ум улавя начина. Бог казва, мисли в момента, този човек да не е така. Аз улавям това начина, по който Бог мисли в момента и го манифестирам, защото в небето няма болки. И бум, установявам небето на земята. Защото обновения ум го разбира, обновения ум манифестира Божията воля, обновения ум е посветен да донесе царството. Обновения ум, Бог е направил умът ни пазител на портала със свръхестественото и за това ще говоря в следващите сесии. Умът ни, хора, е портала за свръхестественото. Бог го е направил пазител за свръхестественото. И ние чрез нашия обновен ум или се съгласяваме с небето и го освобождаваме на земята, или се съгласяваме с тъмнината и го освобождаваме на земята. Няма две неща, няма различно нещо. Не мога един ден да осветя, да променя умът си и да освобождавам царството. И другия ден да освобождавам тъмнината. Има покаяние, халелуя, което е промяна в начина, по който виждам, мисля, живея живота си, установявам царството на земята, тук на земята, чрез обновения ум. Умът е портала. Бог го е направил така. Всяка мисъл и всяко действие в живота ни говори за обвързаност. Или с Бог, или с Сатана. Всяка мисъл и всяко действие. И Бог, и Сатана са овластени чрез нашето лично съгласие. Затова това, което искам да направим сега днес, скъпа, може да спреш лайфа?